vezi pe o pază, pe cap. Bravo, Tony! Bravo! Bravo! Zorkava, pa ja dole, dobre. Dobre, me uče, daj me da. Dobre, uče, pa bravo. Ajde, Tene, ajde, Tene, ja da sudim situaciju. Siso, kada treba si imate, Tene, zašto si vatre? Tene, topita! Tene, da pak. Ej, mi nema, kako sam u koordinire, izvijete, be. Да вземеш, мамо, да вземеш! А без глава, там е дете! Ама Марче, стига само на високо да е! Да си пас някакъв! Опитай да си свалиш ти първото! Тръгвай сега с него, Йо! Стигаме, да, и да! Браво, бе, Марче, бе! Спокойно, бе! Да ще го бият нормално, с бърка! Добре, Жори! Много са! Тайзен! Хайде, дай! Тайзен! Малко по-живичко! Давай смело! Смело, Дени! Без фал! Браво, бе, уче! Вики, събирай! Не се обаждайте! Идеално! Браво на всички! Сисо, събирай на дете! Ей! Ей! Не ме изнервяй! Добре, Андрей! Андрейчо! Да вземеш, да вземеш, да вземеш, да вземеш, мамо! Браво, бе, сисче, бе! Браво, сисче! Белка, защо? Виж как те подиграват. Трябваше да си преди папа. Обърни се смело, бе, мамо. Добре, пас. Топка, бе, долу, бе, защо да даваш ти удобна топка? Удобно пас! А, това е изиграва, не е правилно. Добро, добро решение, нищо, добре. Биго, бе! Е, Тони, що се връщаш, бе, като си тръгна, бе? Е, ми по-добре така! Айде, слизай, Ники, давай, взимай! Излез си, Ване, търсете! Търсете! Мавра, Марио! Мавра, Марио! Андрей! Мавра, тръгвай сте! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Смело тръгни, бе! А, мало е! Е, много е трудно! Трудно ли беше, бе, Мавра? Стой! Остави на Марио, Велизари и Селана тъча! Бързо, Елана тъча! Бързо тъча, бе, Мила! Ей, дам, бе! Ама той ще я върна, бе, ай, гледайте, хуби, бе. Кво ще я риташ ли са? И за кой ще я риташ? Дай на Мавра, и той ще я върна, бе. Марио! Ето, много е сложно. Айде, Жоре, човека ти избяга, бе. Тръгвай, Жоре, бе!
te srešu. Ošte me, ošte blizeve. Zemka, ne su vatre ti na težake krčetama, ja? Vremane, daj da si vzem reakcija. Zemka, pobrzo pasa, ti se moriš teka. Sisu, ona tač, otvori. Ето го Сисо на тъча. Ема, той е много... Дени, виж! Аре, Денка, търси е празно от тука. А, така! Да, на Дени, да. Ето, идеален пас. Скочи горе. Внимателно, внимателно. Браво. Добре, там застани. Добре, беше. Дани, влез навътре, Дани. Мавро, ти е подарък, че ли ще правите, хей! Дивиновци! Шест минути не мога да изнесе топката за арата! Андрейчо! Кут става, бе! Това е добра стата, къде се разкрива, че ти като не е адекватен? Е, бата подаръците, стига! Мавро, ти ти вършиш, бе! Ти имаш къркъл! Три пъти не мога да махнеш! Е, дипа, три пъти! Е, го това да му тъм. Айде, Жоре! Да, да, да. Покажи му си искам от топката. Още назад кози. Още назад кози. Ето ти го сега, Алекс, ще се отвори. Хайде. Хайде да играме! Чакай, чакай. А, сигнал. Е, много е трудно. Много е трудно да играеш футбол, ама то не е баба хара. Аз вече. Е, браво, а, това е могло. Тръгвай, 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 снега. Сисо, настрани, бе, на широкото. Браво, бе. Тръгвай сега. Тръгвай, имаш пространство. Ама другите, къде сте, Конка, кой падите другите там, бе? Велизар ще се върне, си я вземе, бе. Браво, дай, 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 дай реакция. Реакция съм тези. А, вие сте луди, бе, Велизаре. А, вие, къде ни вършите, бе? Никой не ви бие, вие гледате на тега. Сам! Тепчо, тепчо, сам си, бе! Топката гледай, без фал! Ама Сисо, това е девешка работа, бе! Какви сте финчета, бе? Добре, нищо не го. Свалял до. Свалете спокоя! Айде, грайде! Браво те, дай там! Широко стой!
Kad se zasili Mariju, trgoj, to će ne prazno. Daj, Mariju. To se... Iljane! Ajde, pa vedna, vedna! Srčo! Evo kao, brašte tu. Kute napred! Kute imaš prostranstvo! Dobre, Toni, evo kao ti! Idealno, evo je, evo. Mavrave, dobro, Srčo, ti ima. Mavra! Ето, Стефчо, бутай напред, те там, при съдята. Иди го. Бегай на център. Дани! Дани! Бегай горе, горе, при страничната съдийка! Бързо! Горе, бе, при съдията, бе! Дени, бегай на центъра! Дени, на центъра! Мавро, стай го, бе! Гледай! Айде са! Дай напред! Кой му дава решение са? Седно! Кубът паз, бе, отче! Дай, Дени! Айде, де, айде, де! Е, айде, де! Колко по-хубо да стане контрата! Да, да. Що не е фисурата? Що не е фисурата? Гени и Тони Акчо. Дайте им подпис. Дайте се смайли, бе! Дайте се му чувствие, бе! Алекс! Не, бе, Тонка! Къде излизаш, бе, че? Не, играеш! Къде излизаш? Те влезнаха вече! Къде ще излизаш? Зале, това че те вкараха означава, че няма да ти изкарам след една минутка, да знаеш. Имам право. Браво, бе, Жоре. Айде, бе, Барбар, дай си. Гледай, майко мила, не служи левото кръче, за какво ти е? Е, днес я можеш ли? Това може ли беше?
Jure, poblizu, ne mogu daži, ali može. Ajde, trgujima. Tam, staj, igraj. Bravo. Ti ne znaš ko vrši. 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 Opa, Žur. Bravo, Žur, ajde. Карикатура сегодня. Андрейчо, что излизаш? Ти си биш гол си напред, няма смисъл. Те има двама наши, что? Мисли? Е, това е добре, браво! Браво! Абе, е, Велизаре, ти вероиш ти звал, е! Ти ме умен ли си, бе? Без да го путаш, бе. Гледай топката. Браво, браво, бе! Айде, давай, Бошка, на спринт! Добре, снимай топката, играй там, Бурзо. Айде, дайте си я, Ники. Бошка, търси я, бе. Ему, Бошка. Давай, чакай. Сам, английски футболист, не може да се
се обърна, вълче! Бля, пак, какво ми дебнеш, бе, биво, бе! Коя минута е? Вие измислихте пагове всичките. Добре, що бърза са? Ви запази, бе! Гърдина, а не е пас, да не е освобождаване. Да не пие търкат. Де ми това? Айде, бръщи. Е, суда ще ти стопка, бе. Идва зад гърба ти. Да, да, да. Ето, е, батки сме. Давай, давай там, браво! Добре, бе, Лизаде, добре, браво! Чакайте, чакайте! Не трябва да изгледа да вземете попици, вие от лечка ще играете. Лезък. Тръгвай! Си се
Широко натъчваме, Сисро! Натъчваме! Ей! Сега тичай! Лигъл! Се научиш като ти говоря! Алекс, ами не се сърди, върни на Андрей първия път и е готово! Що се пускат? Трябва да си зад него и не се блъскат на голем. Ама Алекс, дай му отгоре паса, бе, човек. Дани, тръгвай, Дани! Кой стрешка? Браво, Жорка! А, е това е паса! Давай, бутай, бутай! Бутай смело, не мога да стигнем! Още! Още! Влизай пред него! Добре! Thank you.
Тренуа, Левски, Кюстендил.